Имаш ли опит с жените? Да. Видяхме, че си хванал гадже. Кое гадже ти е подред това? Да кажем, принципно аз съм нямал сериозни връзки, но да кажем четвъртото. Тия двамата твои приятели ли са? Да, моля и Да. да ни питаш нещо. Да. Може, По математика, брат. Не, чакай, мене ме интервюират, Това братле, математика, стой бе. спокоен. Така, пил ли си сега? Малко да. Добре. Нормално е, неделя вечер. Искам да ми кажеш с какво го впечатли това момиче. С моята харизма. Какво, харизма или харизма? Харизма. Харизма, Не, добре. верно, ще си спомня моите лофове. Така, добре, не. Така, тя на колко години? 2009 година е родена. А тя е 2009, а ти си? Аз съм 2007. Окей, 2 години, доста хелти разлика. Така, колко ти е боди каунта за твоите 17 години? 3. 3, къде ги намери? One night stands ли бяха или бяха гаджета? Всички са били връзки. Всички са били връзки. Да. Добре, искам да ми кажеш, по математика добър ли си? Да. От кое училище си? 31. Господин Карчев ми преподава. Петър Карчев. Чакай са. Петър Карчев, внимай да не го изложиме с някой въпрос. Няма. Добре, окей, доста си confident. Искам да ми кажеш, може ли един триъгълник да бъде правоъгълен и разностранен? Да, може. Защо? Защото като е 90 градуса, другите ъгли Добре. могат да бъдат 60 и 30, Окей. когато тогава хипотенузата е 2 пъти по-голяма от катета, който Така. е също 30 градуса. Окей. Това може. Добре, браво. А може ли един правоъгълен триъгълник да бъде равнобедрен? Не може, защото трябва Я да е пак с... помисля. Да, може, защото може да е 90, 45, 45 градуса. Да, може. Може. Да. А може да бъде равнобедрен? Не е равнобедрен, а равностранен. Не може, защото на равнобеден триъгълник, На равностранен. на равностранен триъгълник всички ъгли са по 60 градуса. Добре, браво.